Ръководителите на 12 фирми, чието бази се намират на площадката на бившия завод Агробиохим в Стара Загора, заведоха искова молба в съда. Предприемачите искат да бъде обявена за недействителна сделка за покупко-продажба на второстепенни улици, извършена през 2008 година между дружеството в несъстоятелност и фирма Идица. Година по-рано е одобрена кадастрална карта, според която територията е урбанизирана с начин на трайно ползване за химическа и каучкова промишленост. Според адвокатите на ищците, пътната инфраструктура не може да бъде собственост на физически или юридически лица. Продажбата е извършена в нарушение на член 717И от Търговския закон, без търг, се казва в исковата молба. Не е посочено конкретно предназначение на продаваните имоти. Сделката е за продажбата на поземлени имоти, а не за второстепенни улици и инфраструктурата под тях и на тях, които реално са придобити от частната фирма. Мястото, на което се намираме, улицата практически е собственост на едноличното ООД Идица, Стара Загора. В съответствие с указаните правила в Закона за устройство на територията е казано, че улиците не могат да бъдат частна собственост. В нашите нотариални актове, които сме получили или от Агенцията за приватизация, или от синдиците, е записано, че нашите имоти граничат с улици, второстепенни улици. В тази връзка има и утвърдена от общината кадастрална карта на района на бившия Агробиохим, където тези територии са определени като второстепенни улици. И синдиците обаче продават тези улици не като улици, а като парцели. И сега те са частна собственост на Идица ЕООД. В тази връзка ние сме убедени и считаме, че тази продажба на тези улици е в нарушение на Закона за устройство на територията и сделката трябва да бъде разтрогната. Улицата, която граничи със собствеността на Зара Газ и със завода на Панхим, се поддържа от самите дружества, а не от собственика на фирма Идица Иван Марков. Нещо повече. Той иска огромни такси за изграждане на всички комуникации, които минават през негов терен. Ако вие сега трябва да поискате строително разрешение да прикарате един кабел от мрежата на EVN, примерно, до трафопоста на Панхим, вие във всички случаи ще трябва да искате разрешение от собственика на тази територия. Искайки разрешение, съответно, той ще ви поиска и такса за това. И размера на таксите е различен, когото както набара собственика, но аз зная примерно, че колеги, които близко минало им се е налагало, са заплащали за едно преминание на една улица около 10 000 лева. Фирма Идица е собственик и на подстанцията, която захранва десетки промишлени предприятия с електричество и събира такса за ползването на отвеждащите до фирмите кабели. Въпросът за инфраструктурата и комуналните услуги, доставките на вода, ток, телефони е много важен за всяка фирма. Нашият завод е голям консуматор на електричество, на природен газ и на питейна вода. Пътищата би трябвало да са обществени, но заради сегашния статут на улиците на площадката на бившия завод Агробиохим, за нас е проблем да доставяме суровини и да предлагаме продукцията си. Проблемът е особено голям с електричеството. Токът често спира и тъй като работим с екструдери, машини, които са с постоянен цикъл на действие, това означава много загуби на време, на финансови средства и на работни часове. Всичко това оскъпява продукцията, но крие и други опасности. Освен това, ние плащаме на фирмата, която е собственик на улиците, правото да ползваме подземните кабели и това е един допълнителен разход от около 10% над сметката за електрическа енергия. И ние плащаме, защото някой някога е направил грешката в този индустриален район на Агробиохим. Някой е продал пътищата, вместо да бъдат запазени като обществени. Същият е и проблемът с водата и с природния газ. Нищо не може да се направи без да се платят такси и то много сериозни, което е голям проблем за всяка от фирмите тук. По този начин не можем да бъдем конкурентно способни. Всичко това води до загуби за собствениците на фирми на площадката на бившия азотно-торов завод Агробиохим и възпрепятства бъдещи инвестиции. На тази площадка над 100 юридически лица са закупили терени. Някои от тях имат предприятия с персонал от стотици души. Плащат най-малък дял от данъците и таксите, които бизнесът на Стара Загора дава на държавата и на общината. Погледнете тази територия, която е повече от 2000 декара, която стои пуста, въпреки че имаше много активни чужди инвеститори, които бяха склонни да инвестират близо половин милиард евро, но като разбраха, че в крайна сметка нямат достъп, те се отказаха.
защото практически тази територия няма достъп до националните инфраструктури. Пътища, железница, ВИК, ел, телефони. Ние и сега, ето погледнете, кабелите за оптичните кабели минават по въздуха. Защото ако искаме да ги вкараме както е редно под земята, трябва да искаме разрешение, от за което ще ни поискат една много висока такса. И затова тук са и чести авариите в съобщителните комуникации. Когато вие търпите материални щети, те така или иначе се отнасят себестойността на продукцията и вие ставате ни конкурентни на пазара. Ето тук, поради липса на вода, поради липса на ток, на територията на бившото АТЗ Агробиохим има много малко места за хранене. Тук все пак работят 800 човека. Ние имаме готов ресторант и бихме могли да го пуснем, но като нямате закон на вода и ток, как да се случи това нещо? Ето един от случаите, когато представителите на държавата в лицето на синдиците вършат противодържавна дейност, като ограничават интереса на инвеститорите да инвестират в една готова територия. Тази територия е за химическа и каучукова промишленост. Тя може да приеме абсолютно всякакъв инвеститор. А има такива, само че няма луди хора с пари, които ще дойдат да ги хвърлят, после да бъдат изнудвани. Инвестициите в Панхим са огромни. Вложени са много милиони евро през последните 12 години. Те са базирани на възможности, които да бъдат подсигурени от необходимите и непрекъсно развиващите се комунални услуги. Липсата им поставя Панхим в ситуация да не може да изпълнява планираните доставки. Това е голяма опасност за нас, защото отсъствието на комуникации възпрепятства нашето развитие и бъдещи инвестиции. Застрашена е политиката ни да разширяваме производството и да разкриваме нови работни места. За да преодолеем тези затруднения, ние правим повече разходи и това оскъпява продукцията ни. Собственикът на фирма Идица е развалил водоснабдителната мрежа и по този начин не оставил без достъп до питейна вода голяма част от терените и сградата на територията, съобщи собственика на Кремък Митко Йорданов. Миналата година на него му се е наложило да прекара 10 метра подземен ел-кабел и е платил на Идица 10 000 лева за това, че трасето преминава през имота й. Бившите улици на Азотно-торовия завод обаче опасват като мрежа всеки от терените там и няма как да бъдат заобиколени или прескочени. Исканите нереално високи такси са принудили Йорданов да инвестира над 100 000 лева, за да се осигури ел захранване в притежаваните от него терени от алтернативни и по-отдалечени съоръжения, които са собственост на EVN. След редица проведени преговори със собственика на фирма Идица, които са останали без резултат, засегнатите от него предприемачи са се обърнали към съда. В 2012 година решихме да се организираме, защото вече положението стана нетърпимо. Ние си мислехме, че собственика на Идица ЕОД ще бъде благоразумен и да приеме нашето предложение. Ние бяхме му предложили да заплатим направените от него разходи, след което да дарим тази територия на общината. Но той не се съгласи с това, като поиска една четворно и петторно по-голяма цена, която ние няма нито как да съберем, нито как да платим. И затова решихме последно да се отнесем към Старозагорския районен съд, сега вече разбирам, че Старозагорски окръжен съд, за да може вече по компетентност те да се произнесат и да видим действително ли нашата държава защитава инвеститорите, защитава работните места, за които сегашното правителство декларира в лицето на премиера Орешарски, че бъдат над 250 хиляди. Ето тук могат още 1000 сега да се направят в рамките на годината. Когато държавата не хае, тогава има такива пустеещи територии. Там са допуснати грешки преди години, когато синдика е разпродавал и е позволено по някакъв начин на една от фирмите да закупи част от инфраструктурата, закупена е пътя и следче електропроводи. Това не е трябвало да бъде допускано. Считам, че било редно на времето общината да се намеси, защото на такива места е редно общината да стопанисва и да се грижи за инфраструктурата. На този етап ние няма как да реагираме и да направим нищо, тъй като, пак казвам, тя е вече частна собственост. И най-вероятно съдът ще реши какво да
се прави от тук нататък. Ако можем, ще се намесим по някакъв начин, но доста висока цена иска частника на този етап и няма как да удовлетворим неговите желания. По телефона се свързахме с синдика на дружеството в несъстоятелност Агробиохим Кирил Карагьозов. Аз считам, че няма основание за развален на сделка. Още повече, че те нямат личен интерес. Тоест, дори да се развали сделката, това се върне в масата на несъстоятелността. Заводските улици са продадени като поземлени терени, защото площадката на Агробиохим няма план за регулация. И в този смисъл, според Кирил Карагьозов, не може да става въпрос за нарушение на закона за устройство на територията. През 2008 година синдиците са предложили първо на община Стара Загора да закупи имота, който днес става предмет на съдебен спор. Такива са и законовите изисквания. Според него е оказано и съдействие за изготвянето на регулационен план. Такъв план за регулация. И ако беше влезнал този план за регулация, но аз доколкото знам, значи въпреки, че ние сме помагали като дружество, самите собственици се бяха организирали, бяха го задействали, но явно този план за регулация не мина. Защото ако беше минал този план за регулация, тогава щяха да се оформят тези улици. Тези улици, които фактически противоречат, някой няма достъп или това, което се осигурява, те се отчуждават по закон и така нататък. Ако беше влезнал този план за регулация, това означава, че общината трябваше да го приеме този план. Общината е, тя е била в уведомена, защото този план се е движил при нея. Значи тя, ако има интерес, ще го направи. Точно такъв план за регулиране. Според юристи, регулационният план на площадката на Агробиохим не е бил приет преди години, защото при наличието на такъв, общината трябва да пристъпи към принудително отчуждаване на спорния имот. Това струва пари и ангажира кметството в срок от 3 години да асфалтира всички улици и да ги поддържа. Точна оценка няма, за да стане това обаче са нужни милиони левове. Според кмета на Стара Загора Живко Тодоров, днес право да инициира изготвянето на регулационен план за целия терен има единствено собственика на улиците, но не и общината. Общината, за да се намеси и да може да вземе отношение, трябва да има своя собственост. Затова дори предложихме нещо нестандартно на собствениците. Може, ако там ни дарят имот, всъщност ние вече ще имаме основание да инициираме такъв регулационен план и да на практика да имаме възможност да отчуждим улиците и те да станат вече достъпа до тях да бъде свободен за всички. Исковата молба е заведена в търговско отделение на Окръжен съд Стара Загора. Размяната на книжата между съсегнатите в процеса страни е приключила на 10 октомври и предстои насрочване на първото открито заседание. Това съобщи председателят на Окръжен съд Стара Загора Тоне Тонев.